Здравейте, на 18 ноември с Култура БГ. Аз съм Димитър Стоянович и с известен трепет в сърцето нахълтвам в първата ни изключително важна, пък и доста тъжна, трябва да признаем, тема. Тя е свързана с Македония, историческите и културни стереотипи, които ни заобикалят сега изведнъж по пътя към Европа. Избухнаха с пълни сили. Наши гости по тази толкова тежка тема са Харалан Александров и Тони Николов. На скайп връзката ни е Андрей Ковачев, когато също ще включим в нашия, надявам се, интелигентно бурен разговор. Добре дошли и ви благодарим за участието на всички. Добре. След този първи разговор, който започва след минути, ще дадем нужното на 180 годишната от рождението на Клод Моне, символичния кръстник и един от създателите на импресионизма, с госта Делина Филева, която познавате много добре като виден изкуствовед и директор на Софийската градска художествена галерия. Ще ви разкажем и за българската премиера на Реквием от Леон Кавалов, изпълнение на видни студенти на Райна Кабаиванска, а също така всеки момент ще разберем и какво ни е подготвила Александра Гюзелева. Здравей, Шани. Здравей, Дими. Нашия екип се намира в столично заведение. Защо сме тук? Тук очаквам след малко Възкресия Вихарова. Тя е режисьор на спектакъла «Историята ти в мен». Този спектакъл се игра от едно известно време, не е премиера. Но тази вечер за първи път актьорите ще играят спектакъла от своите домове чрез технологията Zoom и всеки може пред своя монитор да гледа този спектакъл. Как се реализира спектакъл през интернет в реално време? За това ще си говорим малко по-късно. Има много въпроси към Възкресия Вихарова, но при всички положения е нещо много интересно. За първи път в България. Екипа казва, че може би за първи път в света. Не сме го проверявали, така че доста, доста интересен разговор предстои. Благодаря ти, Шани. Със сигурност е интересен разговор, както ще бъде, надявам се, интересен, пък и смислен следващият ни разговор за случващото се в Македония и отношенията с България. Естествено, ние с вас, скъпи приятели, ще се опитаме да го погледнем и през малко по-културологична гледна точка, през историческите натрупвания, историческите наслагвания, като че ли в момента разговора върви много повече в политическа посока и това, що е добре за нас, но от друга страна прагматизма отстъпва на романтизма и това е съвсем като че ли нормално за Балканите, господин Николов. Съвсем нормално е и тя няма друга тема, може би, в българската история, която с такова пристрастие да се коментира. До степен, че аз преди време, когато се опитах да напиша един текст за Македония и изчетох всички тези автори, включително, да кажем, едно великолепно есе от 20-те години на Георги Томалевски «Душата на Македония», човек се убеждава, че една много дълга и заплетена поредица от събития прилича на фрагменти от едно струшено огледало, наистина така ударено в земята, в което ние не можем да съберем образа като че ли. И не можем да го съберем не само тук, но и можем да го съберете там. И всеки гледа в някакво къще, нали, на огледалото с ръпите и даже така степен го стиска, че много често като че си нарязваме ръцете, то боли и крещим, и ни боли и се ядосваме. Но всъщност историята е такава каквато е. Тя не може да бъде така обърната, може да бъде леко коригирана, вероятно вкарана в някакви рамки. Интерпретациите са много, фактите не са чак толкова различни. И това е, като говоря за това разделение мъчително тук и там, Иван Вазов в едни прочути песни за Македония, които той, между другото, е помолил да не се печатат. Те не бяха печатани дълго време, мисля, че ги издадоха при няколко години. Те горе-долу едно от стихотворението му започва така, че там са душите и сърцата, брати. Сега, както виждаме в сегашната ситуация, нещо душите и сърцата се разминават. Да, и ситуацията става още по-болезна. Зора на вечната борба. Да, зората на вечната борба нещо е към залез. Господин Александров, но как да в крайна сметка да вземем най-доброто за нас? Защото ние всички имаме някъде посят македонски корен и за нас, и тримата, както и господин Ковачев. Той е неделим от българското самосъзнание. Само че озоваваме се в една доста такава на прерастение, изоставен любовник или патер от патрия, който отгледал своята дъщеря, бил се за нея, едва не е умрял и всичко останало, пък дъщерята накрая иска да си смени името и не иска да има нищо общо с този происход. И ние сме много озлочестени. Озлочестени, обидени, наранени и много сърдити. Поред причини извън македонския въпрос. Не, имаме и своите основания, но някак си не усещаме и основанията на другата проблем страна. Проблемът е, че цивилизованият начин да се свърши тази работа иска време. Иска време и то усилие, което е не просто историческо, политическо и културно, но и някакъв смисъл терапевтично.
Няма време за това. Ситуацията е много травматична. Прекрасна е метафората на Тони Ков за натрошеното огледало. Всеки от нас стиска с окървени пръсти по едно парченце и обикновено това, което вижда в това огледало, не е това, което иска и не му харесва. Нямаме време да го събереме и да го сгубим огледалото. Сякаш трябва да мислим за бъдещето. Изключително трудно. Просто тягата на миналото и на историята е смазваща. На всичкото отгоре контекстът е много важен, в който се случва този разговор. Вече много други се замесват. Да. Аз познавам сравнително слабо. Често съм ходил и съм работил на терен дори в Македония, но в Северна Македония сега, но това, което мога да кажа, е, че там всички характеристики на провинциализма, на национализма, на шовинизма, които познаваме добре от България, са още заето на квадрат. Нали? Много голяма част от работата, които ние все пак мъчително, с закъснение и с много мъка, и с, разбира се, много премълчавания свършихме, там не е започнала от гледна точка на реинтерпретация и просмисляне на миналото. И тъй като винаги, ние в момента някакси настояваме, че трябва да се зачитат фактите. Фактите са ясни, няма никакво спор по въпроса, не искам и да не е нужно да се влиза в тази тема. Според мен проблемът е, че хората живеят с интерпретациите. Те винаги конструят идентичността около интерпретациите. Македонската идентичност е тежко наранена. Тя е озлочестена по силата на зачатието си. Това е такова нечестиво зачатие. И в това с огромен български принос, между другото, и това на българска еднокоминтерна и българската комунистическа партия. Господин Николаев има великолепна статия за Вапцаров и македонизма, която препоръчвам на всички, които не са чели. Значи, в момента, в един много труден свят, в един много труден момент, две общности, българската и македонската, които имат много големи сфери на припокриване, се опитват да решат проблеми на идентичността си. И както обикновено се случва на Балканите, ние ги решаваме негативно. Решаваме ги като атакуваме другата общност. При тях е много по-изразено, защото са по-малки и по-слаби. В този смисъл, в ситуацията, в която се намира България, с тази пандемия, с ужасното противопоставяне, с доста тежката ситуация от гледна точка на, как да кажа, колективното психично здраве, ние толкова отчаяно се нуждаем от някакъв пункт на съгласие, от някаква точка, по която да постигнем консенсус, че това ни дойде дюшеш, просто ни като подарък от съдбата. И аз затова смятам, че е много малко вероятно да отстъпиме от общо заето твърдата и натлива, разбира се, исторически обоснована позиция, която съм сигурен, че ще чуем и от господин Ковачев, защото за първи път последните години имаме всички патриарси на тази страна, значи премиера с неговите дружина, президента, забележете, че Иван Костов, който се появи, между другото, понеже Раданка не си позволи да направи така либерално, да лансира либерална теза, появи се могъщия патриарх Костов, много компетентно, и го напляска по паловото дупе, нали, сложи го на място. Значи няма патриарх, който да не заснеме тази позиция. Огромна част, поради изследванията от българите, това си говорихме с Тони, нали, ако извадиме турската общност, общо взето, сигурно 85%. Да, подкрепят. В тази ситуация, по вътрешно политически причини, в този контекст, да се смекчи позицията и да се, да се приоритизира бъдещето, разума, геополитическият интерес на България, изглежда много малко вероятно. Ако това се случи, ще е подвиг. Честно казвам, аз съм песимист. А иначе, ако ме питате какво трябва да направим, да, заемам съвсем осъзнато младсинствена, непопулярна позиция, за която, разбира се, рано или късно ще ме набият. И тя е, че ние трябва да освободим детето, не без основание. И мисля, между другото, моят род е тежко травмиран от македонизма и цялата тази драма, свързана с македонските борби и с изтъкнати хора от страната на ВМРО и от страната на Коминтерна в него. Тя е, така да се каже, белязала и знам какво значи, нали, да израснеш след портрети на хора с мали хери, нали, с мустаци и каскети и на юнаци. И знам, че това нещо иска време и има нужда от много сериозна групова рефлексия. Ние в момента я правим, сме тръгнали по този път, я правим така по-скоро в семейна среда и в контекста, разбира се, на експертно-исторически анализ и културологичен анализ. Ето сега се опитваме да го правим публично. Този процес трябва да продължи, но императивите на европейската интеграция не могат да чакат това да се случи. Значи някой трябва да направи някаква жертва и да смекчи позицията. Винаги обикновено, ако приемаме родителската роля, на както предлагате, загриженият, добронамереният, зрелият родител е този, който е склонен да отстъпи и да прости на паловето си дете с
надеждата то да се върне, но ето ние виждаме, че могъщите патриархални фигури в България са се запънали и са се съгласили по този въпрос, защото сега ни е паднало да им нашокаме репата. Извинявам се за израза. Да. За първи път България е в толкова силна позиция. Винаги до сега сме били слаби. Винаги живеем с идеята, че великите сили нещо ни правят, нали, по повод на Македония. И ето сега имаме ситуация, в която можем да ги наведеме. Само, че те са вече много унизени, много тормозени. Това, което гърците им направиха, те ги прибиха, нали, накараха ги да си сменят името на държавата. Не знам техния вътрешен капацитет какъв е да понесат повече. Съмнявам, че е достатъчно голям, за да могат да преживеят и нашият нарцистичен национален триумф. Господин Ковачев, вие сте от много години посветен на темата Македония. Мога да кажа, да, аз следя много внимателно всичките ви активности в посока и отношения, и настроения в Македония спрямо България, и откритите на моменти променяния на история, на смисъл, на добросъседски отношения, въпреки подписаните такива споразумения. Каква е вашата гледна точка спрямо това, което се случва днес и спрямо така, едно общо, макар и много потиснато усещане, че в крайна сметка пък може би е добре да смекчим малко позицията, да подадем ръчичка с надеждата, че този път тя няма да бъде изядена. Аз смятам, че българската позиция е изключително европейска. Това е основата на Европейския съюз. Декларацията на Шуман и Моне след Втората световна война за преодоляване на омразата, за преодоляване на разединението от един кървав, началото на 20 век, един кървав 20 век. Така че ние, не защото е българска позиция, а защото отговаря на европейските ценности. Това не е банален спор за историята преди 100 или 200 или 300 години, който е между две страни и никой не може да го разбере за какво е точно. Това е основата на Европейския съюз. Всичко друго, разбира се, икономиката, трябва да развиваме инфраструктура, трябва да развиваме нашите връзки във всички направления, в култура, в медии. Надявам се, че, разбира се, ще има интерес от българските медии много по-сериозно, както го правят сърбите от толкова много време, да бъдат на македонския пазар. Но основата на Европейския съюз е да имаме силата да преодолееме омразата между Германия и Франция след толкова много кървави войни, столетия. Така и диктатурата в Титова Югославия и, разбира се, ситуацията в България. Тук е господин Александров напълно прав, много труден и продължава този как психологически преход на българите от комунистическа България до демократична европейска България. И все пак ние имаме закон за обявяване на режима за престъпен. Ние не славиме и не празнуваме или не е темел, или както го казва там, или стълб на нашата държава комунизма. При тях, за съжаление, не са извършили още този прочит на историята и продължават по инерция от това, което е налагано като пропаганда по време на режима на Тито. И след това, за съжаление, след като подадохме ръка, защото ние все пак това, което преди малко го казаха вашите гости, с добро, с всякакви видове възможни отстъпки. Ние бяхме най-пасивните, най-джентълменски постъпващите. Първи признахме по време на югоембаргото, да не влизаме в 90-те години, помагахме танковете. След това 2001 година застанахме категорично за тяхната териториална цялост и суверенитет, въпреки че други сили ни предлагаха разни фантастични сюжети за някакви разделения. След това нашето първо председателство беше само за това да лобираме сред нашите партньори, че всички страни от Западните Балкани трябва да бъдат част от Европейския съюз. Едни от първите ратифицирахме за НАТО. Тук никой не може да ни обвинява с конспирацията. Работиме за Москва и за Белград или за някой друг. Ние с нашия договор, който всички казват, че без нашия договор нямаше да има Преспа и нямаше да има НАТО. Така че ние ги приехме в нашия геостратегически съюз. Член 5 от Вашингтонския договор е валиден и за територията на Македония, и сега на Република Северна Македония. Никой да не спекулира с това, че сега България работила за Москва или за Белград. Това е пълен абсурд. Но българската позиция не е силна, защото е българска позиция и ние трябва да си я защитаваме, защото сме българи, а защото е европейска. Това не искаме да бъде съвсем ясно. Как да поканиш в твоят дом, на нашия общ европейски дом, някой, който обучава младите си поколения в една пропаганда, която
която е насочена срещу своя съсед. Да не ги изброяваме нещата. Трябва сътрудничество, трябва преодоляване и разбира се, че аз не харесвам това, както те се опитват да се представят и господин Александров преди малко го каза, били много унижени, те през цялото време се представят за жертва, обикалят страните членки и казват какви големи жертви са направили, но европейска ценност ли е ние да прегърнем лъжата? Или европейска ценност ли е ние да кажем, добре, хайде, няма значение каквото било, било. Сега вие си продължавайте да си говорите каквото си искате за нас. И като влезете в Европейския съюз, ние сме достатъчно наивни да смятаме, че вие тогава ще помислите, че ще, или ние може би ще си помислиме, че еволюционно след 10, 20, 30, 50 години ще ли да променят нещо в учебниците. Нека да не бъдем толкова наивни. Наистина, това е изключително голяма наивност. Особено след нашия опит, който имаме в последните 30 години. Какво или не? Не опитахме ние. Вчера чувам господин Зоран Заев в неговото изказване пред един, да не казвам какъв журналист, дълго и на широко. Много важен въпрос. В договора е записано общата история. Не споделена, не преплетена, обща история. Сега изведнъж се оказва, че под обща история те искат ние да приемеме, че обща история означава една аморфна маса на някакви племена, от които произлизат българите и македонците и паралелно са съществували в столетията назад македонски език и български език. Това ни обясняват в момента. Все едно ние сме кандидат, ние трябва това да приемем, а те ни казват какво означавало обща история. Че в едно тяло има две идентичности, че нашите революционери и възрожденци са имали две етнически идентичности, тук не говорим за регионални, етнически идентичности, паралелно са съществували македонска етническа махала в град Кукуш и българска етническа махала в град Кукуш и във всички други градове. Една безумно фантастична ситуация, в която нас не искат да ни изкарат шовинисти и националисти, а те да са жертвата. Господин Ковачев, буквално с едно или две изречения обобщете, ако ви е по сърце, разбира се, и позицията на Европа, конкретно и германската позиция, която има или поне се опитваше да има важна намеса в преговорите между София и Скопие. Чухме и вчера мненията по този въпрос. В спор бяха намесени и доста немски и австрийски историци. Някои от тях, признавам си, абсолютно неподготвени и така срамно изказващи се, но така или иначе има една позиция, в която България може да бъде така неразбрана, да остане неразбрана в рамките на Европейския съюз. Все повече разбират колегите в Европейския парламент, с които обсъждаме темата, защото разбира се всички питат какво се случва. Все повече разбират, че това не е банален спор за историята, а това е основополагаща ценност на Европейския съюз. Разбира се, че германското председателство би искало да има успех. Толкова много други неща има, които има огромен проблем с фонда за възстановяване, годишната финансова рамка, Брексит. Сега на Полша и Унгария блокират фонда за възстановяване и собствените ресурси. Така че госпожа Меркел има изключително много тежки неща, които трябва да се справя. Не знам дали това е приоритет, но господин Рот, министър Рот, се опитва да намери решение, за което сме благодарни на германското председателство, на комисаря по разширяването също. Но нашата позиция трябва да залегне в преговорната рамка. Това е само решението. В преговорната рамка да се отвори в началото на преговорите, да има пътна карта, по която ние да имаме достатъчни гаранции, че не са само декларативни намерения, а че ще има наистина напредък по тези въпроси. Защото, за съжаление, нашият изключително братски, бих нарекал, договор, който подписахме за разлика от Преспанския договор, и се интерпретира, както преди малко ви казах, заедната, общата история или заедничка, както го казват те, го смятат за преплетена и споделена история на паралелно съществуващи етнически македонци и етнически българи в миналото и паралелно съществуващ македонски език и български език от някаква морфна маса на южнославяни, които зачерква се първо българско царство, второ българско царство, възрожденци, всичко се зачерква и се казва имало някаква морфна маса от хора и от тях произлизат сега през 20 век македонците и българите. Благодаря ви, благодаря ви, господин Ковачев. Вашата позиция е абсолютно ясна, разбираема и мисля, че няма какво да се каже, освен да се продължи тази тема, господин Николов.
И то все пак трябва да помислим какво следва, защото в разказа, който конструирахме от самото начало и се опитаме да му предем едни културологични измерения, и изменения. Става ясно винаги, че миналото е онова, по което се равняваме или раняваме, ако направим една игра на думи и двете. Тоест, равни са и раната са с редоположени по някакъв начин. Проблемът е, че настоящето е равнено по миналото и няма почти никаква пролука за бъдеще. Предишният македонски президент Георги Иванов обичал да разказва една история, виждал съм много от интервютата му, когато пристигали гости и го питали каква е ситуацията в Македония, той ги питал засядали са в асансьор. И след като обикновено госта споделя това неприятно изживяване, той казал, а ние така живеем четвърт век. Проблемът е сега, че българите натиснаха копчето, това, което не се очакваше от тази глава. И всъщност, така се каже, асансьор спря още един път отвън, с една външна речичка. Мен ми се иска да вярвам, че към деня на Свети Климент, някъде 8 декември, доколкото разбирам, второ раздаване на картите, може би до тогава може да бъде постигната или поне да има лъч надежда от двете страни и да стигнем до някакви 3-4 точки, които да има. Голям оптимист, господин. Не, бъдат подписани. Аз не казвам, че ще бъдат направени. Сега гледах един северно-ирландски коментатор, който тези дни ни дава разум и казва, но в крайна сметка и той признава, че Обединеното кралство и Република Северна Ирландия 20 години вървят, но те не могат да изчистят нещата от миналото. Ние, когато говорим това европейската позиция, смятаме, че само на Балканите. Още един пример да ви дам от дейността ви на френски журналист. 2005-та си спомням, бях в Брюксел. Тогава Белгия нямаше правителство, забрави вече почти 2 години, ако си спомняте, имаше един такъв период. Последното изостанало правителство си беше правителство от изборите. И видях от една централна библиотека от Брюксел да летат френски книги. За моя смайване, защото ни гражданици ги прибираха. Стана ясно, че двете общности не могат да се споразумеят и не искат от общия бюджет, примерно в Алманците, да закупуват френски книги. Тоест, Белгия същите проблеми на идентичността има, ако погледне балканските проблеми. В Лювен, който съм учил по едно време, като ги разделих на фламандски и на френски, нали, валонски, разделиха енциклопедия Британика на четни и нечетни. Така си я поделиха. Тези е много светли тези примери. Тези примери са важни да бъдат чути от една, и там, и тук, и от двете страни, за да разберем, че да, тези неща не се изчистват нито за една, нито за три, нито за пет, както виждаме за 20 години. Но се върви в някаква посока. Това в момента ми се струва, че натискането на копчето на стоп на асансьора, изведнъж се оказва, че наистина въздух не достига от двете страни. И ние какво правим? Според цитата от Вапцаров на Беласа телени мрежи, нали? Тези мрежи, без да ги виждаме, те съществуват. И ние виждаме, че няма никакво точно това, което липсва. Не само икономическото, културното сътрудничество. Да, вярно, от една страна, че сега Скопия джаз феста беше открит с Теодоси Спасов и Владко Стефановски с прекрасен концерт. Нали? Това е възможно. Но този разговор трябва да продължава не само на институционално равнище, искам да кажа. Ние, нали, надеждата ни са на една комисия от че е случайно от едната и от другата страна, които какво могат да бъдат? Те са заложници на правителство, на политически интереси. И на историята, разбира се, което на един му харесва, на друг не му харесва и обратното. Господин Александров, но така или иначе разговор е зациклил. Ние можем да кажем, че сме имали последователна позиция в невзимането на позиция в последно време или просто едно протягане на ръка с надеждата, че най-после ще ни бъде признато изконното право да закриляме и да бъдем добрички спрямо нашата непослушна дъщеря или там, както вие казахте, палава. Първо трябва дъщерята да се вразуми и да го поиска. Така. И второ, сега трябва тук широкото нататък семейство да приеме, че ние имаме правото да го правим. Това, между другото, е най-здравата част от българската позиция, пътната карта, за която господин Ковачев говори. Това е... Тя е ориентирана към бъдещето. Нали? Това са някакви неща, по които само са заедно с македонците и разбира се, които ние смятаме за българи, но ще се наложи да останем известно време с тази драма. И разбира се, с просветени европейски политици. Има много работа да бъде разказвана, обяснена и контекстуализирана българската позиция в Европа. Надявам се това да се случи. Това, между другото, е добър момент България да започне да бъде разбирана. Вече сме на този етап от интеграцията, в който имаме не просто формалното право да го правим, но имаме и отчаяна нужда да се депровинциализираме. И това е много добър повод. Що се отнася до бъдещето? Да, то ще се случи, асансьора ще тръгне. Въпросът е дали... Копчето вече е натиснато. Аз мисля, че тази пауза е факт. Да. Мисля, че България няма да си никакъв шанс да си промени рязко позицията. Въпросът е да използваме това време, в което седиме заклещени и се задъхваме в асансьора, за да свършим малко от несвършената работа. И разбира се, най-важният въпрос е, като се тръгне асансьор, дали ще се срине надолу шахтата или ще продължи към по-високите етажи на цивилизацията. Да, господин Ковачев, последни думи и от вас. В крайна сметка, до голяма степен тази позиция, изясняването на всичко това, което случи, което предстои да се случи, много зависи
и от нашите представители в Европа, хора като вас, които могат интелигентно, уравновесено и с предисторията, която лично като вас са натрупали, да обяснят каква е българската позиция и защо не трябва да се върви по начина, по който се вървяло до сега. Аз мисля, че предложението, което България направи, е изключително, изключително. Съвременните реалности са реалности. И идентичност, и как се... самия език, които са съвременни реалности. Но как се е стигнало до там? Това е в основата на нашия спор. Сега те, след като дълго време говориха, че ние не ги признаваме техните съвременни реалности, когато ние казахме, че няма такова нещо, те казаха вчера в интервюто, поне господин Заев го каза, не, сега трябва България да признае и историческите, защото ние обославяме съвременните наши реалности, идентичност и език, с това, че те са столетни. Това е нещо, което разбирам, че е много тежко. И в България беше тежко да преодолеем пропагандата на комунизма. Но трябва да бъде направено. Трябва да се, поне да се започне процеса. Поне да има желание за този процес. А втвърдяването, сега разбира се, с тези интервюта, статии в македонската преса, които са много, много, бих казал, обидни за България, но може би е очаквано такива реакции. За съжаление, като че ли, да кажем, разумни или либерални от другата страна, не се чуват. Малевски беше почти единствения, който си позволи да каже нещо и беше веднага критикуван. При нас има много-много хора, вие преди малко казахте, които са несъгласни с българската позиция, аргументират защо не трябва да бъде така, защо трябва сега да ги пуснем. От другата страна, въпреки че не отговаря на историческите факти, има една доста сериозна консолидация върху митологията. Това също е тема за разговор, защо се случва така и защо толкова да, и мисля, се скопчили този... в Югославия, разбира се, че дълга е темата, разбира, ние сме били непривлекателни, Живковска България е изключително непривлекателна за тях била Югославия, много по-свободна и всичките тези други неща, които са вързани с югоносталгията от сега. Благодаря ви, господин Ковачев. Благодаря ви, господин Никол, господин Александров. Наистина темата е безкрайна. Много се надявам, че ще продължим в една и малко по-голяма конкретика по всичките неща, които ни разделят, пък и биха могли да ни... Нашите политици, и не само нашите, ще ни набавят много конкретни факти, интерпретации, които да можем да продължим. Има един образ на екзархиосив, който като видял как се срутва всичко, което е правил, казал, аз с игла кладенец копах, а вие дойдохте и съсипахте всичко за няколко седмици. Вижте, да ви слушам и какво се говори. То е страшно, както аз. Колкото повече слушам, толкова повече се отчаивам в щастливото развитие на този въпрос, но дано история. Да ме опровергае. Благодаря ви, че бяхте тук. Да. Отивам отново към Александра Гюзелева и нейната безспорно много интересна тема. Здравей отново, Дими. Защо е толкова интересна и за мен тази тема? Защото за първи път, поне в България със сигурност, ще се излъчва тази вечер спектакъл на живо през интернет. Какво имам предвид на живо? Имам предвид, че всеки от актьорите ще бъде в домовете си. Как се сглобява, как се реализира, как се осъществява подобен спектакъл през интернет. Затова, а и не само, ще си говорим с Възкресия Вихарова, която е режисьор на историята Ти в мен. Здравейте! Здравейте! Нека да кажем, както ние сега сме седнали в едно кафене столично, така всеки до вечера пред своя компютър, лаптоп, с каквото разполага, може да стане част от вашия спектакъл. Историята Ти в мен, нека да припомним на зрителите, спектакъл, който се играе от април 2019 година, който е базиран върху ваши проучвания, свързано с насилието между подрастващите и се базира върху истински истории. Абсолютно. Нашия екип се срещна във времето с 360 деца от различни градове и това е сборна част на техните истории. Някои от казусите са с летален изход, други са намерили начин да преминат през това и ние решихме да не спираме работата върху спектакъла си. Той вече има 2 или 3 отлагания поред причини. Има една статистика, която всички казват, че статистиките са спекулативни. Но има статистика, че по време на предходната изолация пандемична на горещия телефон за насилие над деца и между деца
За един месец обажданията са се увеличили с 370. Те и без друго не бяха малко. И ние поехме риска и предизвикателството, мога да кажа, да продължим път. Ние имам предвид една формация, която се нарича Платформа артисти за ненасилие, която работи в Пловдив, ситуирана е в университетски театър. Това сме ние, да не говоря така. Нов български университет, да. Как тази вечер, можем ли да си представим, вие като режисьор със сигурност си го представяте, как ще се осъществи този спектакъл? Всеки от актьорите в дома си и... В анонса, който сме пуснали и който тече в Урбо платформата, ние сме казали, че първо самите артисти ще заявят позициите си от свое име, ще работят от името на персонажа, ще види зрителят, ще види части от представлението ни, не защото не разполагаме с качествен запис, а защото не мислим, че когато направиш един такъв стриминг на живо, трябва да пуснеш готов документ. Вие искате да е на живо в момента. Ами, някак си така започна работата. Работата касае всеки един от нас в две направления, и като гражданска, и като художествена позиция. Тези, които са гледали вече представлението, знаят, че то без друго е кинотеатър, една хибридна форма, която се прекъсва на моменти от форум театър, така че не върви да бъде записано. Може би последствие ще минем и на шест запис. Тази вечер от 19 часа къде в интернет да ви потърсят? Трябва да се влезе в Урбо платформата. Повторете още. Урбо. Урбо. Популярна платформа за стриминг. И там ще ни намери по заглавие. И най-интересното е, че ние тази вечер нито се купуваме, нито се продаваме. Това не е елате и платете, платете билет. А елате и подкрепете. Има такава форма. Който иска, иначе е свободен достъп. Абсолютно. Добре, пишете във вашия анонс и за първи път в света по този начин. Може би. Може би си позволихме една неволна или волна шега, а може и да е така. Защото аз проследих цялата конференция, която изтече преди няколко дни в Дрезден във връзка с ситуацията на театъра в момента. Какво му предстои, какво следва. И до сега някак си не намерих колеги, които правят, но сигурно има. Това е една шега с нас. Надявам се да ни бъде простена. Добре, много ви благодаря. Успех на целия екип, между които е и Мартина Апостолова, която направи страхотни роли, стана много известна напоследък. Между другото, тя е и лице на кампанията «Няма невинни наблюдатели», която е за ненасилие в училище. Много важна и гражданска кауза, и художествена кауза, защото театърът търси своите възможни форми в нашата трудна, да не казвам невъзможна ситуация. На добър час, историята ти в мен тази вечер от 19 часа. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Ние вече тук с Аделина Филина обменяме спомени и опити от наши посещения на тема импресионизъм и конкретно Клод Моне. Добре дошла и казвам. Добре заварен. Благодаря, че бяхте така, че се отзовахте на нашата покана. Преди да започнем нашия разговор за класика Клод Моне, чието 180 години отбелязваме, малко акценти ще трябва да видите за днешния културен ден. Отвън брака не може да се опише. Тази вечер в дома на киното може да гледате документалния филм «И тихо се разтвори любовта» на режисьорката Надя Христова. В него четирима герои разказват своята версия за брака и разпадането на семейните им връзки. Българка в Дубай очаква дългоотлаганата си сватба с мюсюлманин. Някогашна обитателка на студентски град споделя подробности за проваления и брак с нейния млад и красив съпруг. В Ломско село 65-годишна двойка вдига луда сватба, а Софийска пирария приотява учител по история, който не се смущава да разкрие подробности за своя брак. Вижте личните истории на героите от 18 часа и 30 минути. А в театрална работилница с Фомато може да гледате танцовия спектакъл «Танго Машин», създаден, хореографиран и изпълнен от Ивайло Александров и Габриела Панчева. Той е изграден изцяло върху естетиката на аржентинското танго и дигиталната визия. Спектакълът експериментира с неограничените възможности на тангото и безграничността на визуалната форма в танца. Началото е от 19 часа.
Британският музей в Лондон отново затвори врати за посещения на място, но остава отворен онлайн. Виртуалната колекция е напълно преработена и е с улеснен достъп. Включва почти 4 милиона обекта и повече от 2 милиона записа на различни артефакти. Изображенията са обработени и могат да бъдат увеличени, което позволява да бъдат детайлно разгледани. Представят както някои от най-ранните предмети, създадени от човечеството, така и произведения на съвременни художници. Началната страница е посветена на историята на религията след епохата на фараоните в Египет и на келтската култура. С помощта на иновативна технология, любителите на изкуството могат да се разходят виртуално из залите на музея. Предвидена е и възможност за участие в различни онлайн събития. От музея силно се надяват в началото на декември месец отново да посрещнат посетителите си на живо, за да бъдат представени няколко предстоящи специални изложби. Предаването остава да видите. 180 години от рождението на Клод Моне, бащата на импресионизма. Ученици на Райна Кабаиванска и световно известния диригент Янош Аш в реквием от Леон Кавало. Останете с нас. Останете, защото преди няколко дни в Шеги и закачки се навършиха 180 години от рождението на бащата на импресионизма. Това е любимо клише. Клод Моне, Делина Филева, вече представихме тук в нашето студио. Разговора ни със сигурност ще бъде интересен. Уверявам ви. Вижте в крайна сметка кой беше този човек. Създател на импресионизма, негово вдъхновение, пионер на едно от най-големите течения в изкуството от края на 19-ти и началото на 20-ти век, тръгнало от Франция и разпространено по целия свят. Това е Клод Моне. Роден е на 14 ноември 1840 година в Париж. Родителите му, певица и бакалин, са второ поколение парижани, но се преселват в Нормандия, когато той е на 5. Прекарва младостта си в Хавър. Като ученик рисува карикатури, които продава по улиците. През 1856 година по плажовете на Нормандия среща своя ментор Южен Боден. Той го научава да използва маслени бои и го въвежда в пленеризма или рисуването под открито небе. Така Моне започва да твори пейзажи. Когато отива в Париж, за да се развива, той остава разочарован от традиционното изкуство, което копира старите майстори. Затова започва да създава различно, собствено изкуство според усещанията си. В Париж Моне става ученик на Шарл Глеар. Запознава се с Пиеро Гюст Ренуар, Фредерик Базил и Алфред Сисле, които споделят нови подходи и виждания за изкуството, като изобразяват ефекта на светлината при рисуване. По време на Френско-пруската война от 1870 година Моне заминава за Англия, където рисува Темза и лондонските паркове. Мести се за кратко в Холандия, но в края на 1871 година се връща във Франция и заживява в Аржантьой, малко селце на река Сена. Там той създава някои от най-добрите си творби. През 1872 година рисува импресия «Изгряващо слънце», която изобразява пейзаж от Хавър. Тя е представена в ключовата изложба 2 години по-късно. От заглавието на картината критикът Луи Лерой отбелязва термина импресионизъм, с който иска да я омаловажи, но художниците го приели за подходящ за себе си и така критикът станал кръстник на стила им. След дълъг период на недоимък, Моне започва да печели добре. Среща и своята муза, Камил Донсьо. Освен модел на няколко негови платна, тя става и негова съпруга. Те имат 2 сина, но Камил умира малко след раждането на второто им дете. По-късно Клод се жени повторно. През последните години от живота си Моне страда от ослабващо зрение, но продължава да рисува до смъртта си през 1926 година. И до днешни времена картини на Клод Моне се продават за баснословни суми. Като например картината «Железопътният мост край Аржантьой», която през 2008 година е закупена от анонимен купувач по телефона за рекордните 41 милиона и 400 хиляди долара.
много сме се впуснали вече в това какво е направил Моне, с градините си, по какъв начин, как рисува и всичко останало. Аделина Филева, благодарим и, че тук. Аз, как се казва, мога направо да ви дам думата и да излеза, защото наистина темата, знам колко ви е при сърце и колко ви е близка, но това е наистина най-изключителна фигура, Клод Моне. И аз смятам, че е изключителна. Сега той е познат на хората през няколко серии свои творби. Разбира се, на първо място серията «Водни лилии», където той създава, може би, над 250 произведения в тази посока, изследвайки всеки ден своята градина и езерото, което сам създава с тези водни лилии. Между другото, общината в Живерни не е била много съгласна с това езеро, защото е смятала, че тези чужестранни цветя ще замърсят местните растения и ще пречат. Така че на него не му е било лесно да изгради това, което иска. Но това е художник с една изключителна упоритост, последователност и според мен една невероятна любов към света. Към природата и към растенията. Когато наживо видях за пръв път негови творби, не от репродукции, макар че при добра репродукция също се вижда, останах изненадана как той успява наистина да предаде вятъра, слънцето, дъжда. Вълничките. Да, трептенията на водата. Смяната на различни часове на денонощието. От утринна нежна през ярка слънчевен обяд или по-сумрак вечер. Така почти уловно небе някой път. Мисля, че майсторството на художниците се вижда най-добре при изобразяване на небе и вода. Това е нещо изключително при него. Може да се види. Вие преди малко показахте гарата Сен-Лазар, където той също прави една серия от 12 творби и ги излага. Много впечатлява всички с тази серия. Разбирате ли каква любов трябва да има един художник, за да ходи да рисува 12 пъти гарата Сен-Лазар или прочутата катедрала? Всъщност много от част от градовете във Франция дължат славата си на художници като Моне и не само, които са отивали на определени места, откривали са тези чудни пейзажи, архитектура, природа, която ги е впечатлява и те се е пресъздавали. Нали? Руан, катедралата, той е рисуван над 30 пъти. Това е едно от туристическите места, които днес се обикаля. Мисля, че французите също могат да направят едно пътешествие по стъпките на Клод Моне. И тогава има частично такова пътуване, но ако е цялостно, ще бъде много интересно, защото може би малци не знаят, че има един музей в Париж малък, който се казва Мармотан Моне. Той е създаден от мармотан и много по-късно, през 71 година, получава завещание дарения творби на Моне. Така че там също може да се види една... От сина, разбира се. Изобщо сина на Моне прави едни много... От живия син, така да кажа, живия... защото единия го губи във времето. Точно да. Така, умира единия син. Но сина, всъщност, тези наследниците, освен произведенията, които даряват на този музей, даряват и имението Живерни на тяхната Академия на науките и изкуствата, която е... Всичко е ремонтирано, възобновено, така както е било, защото известно време имота не е бил поддържан. И сега всъщност всеки може да види какво е представлявало това невероятно увлечение към природата, което е имал Моне. Тоест не само шедьоврите, които създава, тези градини фантастични. Много често, докато е била жива съпругата му Ками, е модел в тези поляни, градини, заедно с един от синовете. Говорихме си и за жената в Зелената рокля. Да. Едно първата събитие. Работа, да. Зелената рокля или Ками, с която той привлича вниманието. Разбира се, ние знаем колко подигравки изтърпяват импресионистите, включително и той. Те са кръстени подигравателно импресионисти, а пък те много го харесват. Този, така, да, че... на този пейзаж, който той прави в Хавър. Но пък... Знаете ли, по-рядко се репродуцират неговите пейзажи от бреговете на Ламанша в град Етрета, мисля, че се казваше града. Те там ходят много художници и писатели и не само негови пейзажи виждаме от там. Нали, рисува Берта Моризо, също
Една много добра импресионистка от жените художнички. Една от не многото жени импресионисти, но страхотна. Аз да. Много харесвам. Да. И тези пейзажи са фантастични, защото той отново там ще следва сезоните, различни часове на деня. Интересен самия бряг, защото той е с тези варовикови скали, с тяхната белота, една изсеченост, особенето, така прочута игла, може да се види в този пейзаж. И изобщо не знам как се е движила четката на този художник. Аз не мога да си представя. То го гледал съм го ясно живо в Опоение. Говорихме си във Виена, когато беше голямата 90-те, събрано всички произведения на импресионистите от държавни и частни колекции. Беше нещо неописуемо. Аз там 5 дни изкарах и тръгнах от Виена. Нищо друго не съм правил. И той наистина си има собствена светлина. Картините му греят със собствена светлина. Нещо много различно. И е невероятно как гения как си личи, дори когато той започва да ослепява тази катаракта, която променя още цветовете в неговата палитра. Как продължава? То става като търсен ефект. Нали? Английски парламент, сега да не избравяме всичките червеникави, демонични негови картини. Те са, защото той не може да вижда. Да, седно тази светлина е заложена в него. Такова невероятна усещане има в работите му. Ето, вие сега показвате серията Купите с сено. Там е, да. Тези творби съм ги виждала аз по-отделно, разбира се, в репродукции. Когато ги видях, точно както споменахте вие в Виена, в тази изложба през 2018 година, заедно събрани, разбрах, че когато един творец наистина е гениален, остава без значение сюжет. Значи, от една купа сено, той може да направи фантастичната композиция, в нея да видим и да усетим всички часове на денонощието, да усетим залеза и изгрева, да има едни огромни пространства. И знаете ли, в творбите на Моне има, бих казала, един житейски заряд. Когато ги гледа човек, иска да живее, иска да посети тези невероятни пространства, просторите, да види тези далечни земи и селца, градчета с тяхната нежност, динамика или спокойствие. Тоест, в тях, може би, ние дори вкарваме някаква романтика. От това, което загубваме. Ние си ги доизмисляме, да. Да, но ние като че ли сме загубили тази хармония, която той внася в тези творби. Разбира се, хармонията може да се дължи на неговия талант. Не знам, много се и съмнявам, че в момента има художници, които биха достигнали това съвършенство на подтекста. Така или иначе, времето ни изтече, да обобщете, госпожо Филева. Знам, той е безкрайна работа. Ще си довършим след ефира, ако искате разговор. Много е интересно, всеки, който има възможност, е много добре да попътува. Сега, разбира се, не е времето, когато имаме тази пандемия, но по-нататък е добре да се открие, ако имате възможност, очарованието на Моне, и то не само през тези познати цикли. Точно така. Нали? Хубаво е да се види музея Оранжери в Париж, където са изложени тези невероятни водни лилии, но той има и други изключителни картини. Между другото, аз и на моите студенти съм им казала, има чудесни филмчета направени, където могат да се изгледат в гледал интернет. Съм ги онлайн, прекрасни да, са и наистина дават страхотни филмчета, страхотни направени само с картини. Да. Може да разгледате над 1000 картини само на този автор и дори по този път, нали, електронен, да се съпреживее нещо, което може би много ни липсва днес. Благодаря ви, госпожо Филева. Изключително ни липсва наистина възможността да гледаме Моне в така не особено веселите си домове, предвид ситуацията и сивотата, която ни заобикаля, е душе спасителна. Благодаря ви. Сега отиваме към едно друго събитие. Утре вечер на сцената на зала България. Вижте какво ще се състои. Работи като оперен корепетитор в големи италиански театри, като Ла Скала в Милано, Ла Фениче в Венеция и Театро Комунале в Флоренция. В началото на 90-те години се запознава случайно Паваротти и става негов сътрудник, като дирижира много от концертите му по света. През лятото на 2001 година ръководи концертите на Пласидо Доминго, Хосе Карерас и Лучано Паваротти в Япония, Корея и Мексико. Януш Аш дирижира италианската премиера на Реквием през 2019 година със същите солисти, които ще можем да чуем и в София. Really happy
Истински радостен съм, че в момента съм в София, защото времената са много необичайни в последно време, както знаете. А тук се чувствам като у дома си. Важното е да се опитваме да гледаме философски на живота и смъртта. И именно музиката ни дава такъв поглед, според мен. За мен е голяма чест да мога да взема участие в този реквием, защото изживявам всяка секунда от него. Чувствам го като молитва за нещо по-добро, предвид това, което ни се случва в момента. Обичам България с цялото си сърце, защото тук преди години беше една от първите ми изяви изобщо в Софийската опера и балет. Според мен това ще бъде един прекрасен концерт, защото работата ми до момента с оркестъра и диригента преминава страхотно и съм позитивно настроена. Истински харесвам България и се вълнувам, че съм тук. Реквиемът на Леон Кавало носи специално усещане на всеки един от нас и ни зарежда. Сигурен съм, че публиката също ще почувства специална връзка с произведението. Репетициите преминават страхотно. Срещнах се с Софийската филхармония преди 2 години и се сработихме на мига. Удоволствие е да работиш с такива професионалисти. Вярвам, че музиката има силата да ни направи по-обединени и да ни помогне в настоящата ситуация, която изправи всички ни пред изпитание. Надявам се, че с нашето изпълнение ще успеем да докоснем българската публика. Искам да изкажа дълбоката си благодарност към Райна Кабаиванска, защото тя е моя много близка приятелка и за мен е голяма чест. Дирижирал съм концерти с нейно участие в Италия няколко пъти и чувството е невероятно. Когато изподелих, че имам желание да дирижирам реквиема на Леон Кавало и тя топло прие идеята ми и я направи реалност тук в България. Благодарение на нея станах популярен пред българската публика. Свирил съм с много музиканти, сред които е и Лучано Павароти, но този реквием е свещен за мен и ми носи истинско вдъхновение. Надявам се, че повече хора ще бъдат докоснати от него. Завършваме с една чудесна новина, а именно, че звездата на мъжкото фадо Рикардо Рибейра ще гостува за първи път от луна заедно със своя ансамбъл в програмата на 20-то издание на Европейския музикален фестивал. Познавате Рибейро най-малкото от филма Фадо на Карлос Саура, но и много повече, изключителна фигура. Тази вечер в зала България от 19:30 той заедно с състава си ще представи най-доброто от фадо традицията. Мъжките вокали в типичен португалски жанър са истинска рядкост, както знаете, а пък самият Рибейро ще ни гостува утре в предаването. Това беше от нас. Останете с новините на БНТ.